Започнах да играя футбол в Пирин Разлог. Наистина съм роден в Разлог. Освен нали, с тренировките в Разлог, на улицата с баща ми, учеше ме да жонглирам, да спирам, да подавам също. Така запалих по футбол като цяло. Тогава гледах Меси и Роналдо, тогава още в Манчестър Юнайтед и се възхищавах на тях. После в ДИТ София. Още беше ДИТ. Изкарах две добри години в ДИТ. Тогава нямаше мъжки отбор още и затова реших да премина в школата на Ботев. После професионално в Б-група Каряна Ерден. Там изкарах две много хубави години, добри години. Играхме с Ловеч, с Литекс. Един-един отбелязах първия си гол в професионална футбол и бях много щастлив. Най-щастлив момент беше матч с Царско село за Купата на България. Победихме ги 3-0 в Ерден. От така отбелязах хубав гол. Когато разбрах за интерес от ЦСКА, много се зарадвах. Не мислих дълго и бързо взех това решение да дойда тук. Да работя с хора като Красимир Балъков, легенда на българския футбол, Йордан Юруков. Това са ценни съвети. Просто много съм щастлив, че имам възможността да работя с хора като тях. Амбицията не е само моята, ми като отбор е да радваме феновете, да идват на стадиона. За мен футбол е нещо, без което не мога и ден.